вас един рецитал по български език, за да ви покажа как може български език да се учи чрез игра. Първо ще чуете техните стихчета, а после заедно с вас ще поиграем малко. Скъпи български дечица, мили малки ученици, мъдростта е дар безценен, извор чист и драгоценен. Жива изворна вода, знание се казва тя. Изворчетото е безценно, ще открием непременно, ако с книжки в ръката тръгнем смело по земята. Хайде с вас да го открием, глътка мъдрост да отпием. Каня ви да поиграем и така да опознаем своя български език, родна реч, народ види. Всеки малък ученик учи български език. Родният език е лесен, но опитнали ли сте вие тайните му да открием? Нашият език богат е един вълшебен свят. Хайде с вас да поиграем, правилата да узнаем. В тази книжка, щом надникнем, българският ще обикнем. Всичко като на игра. Ако ви е интересно, правилата много лесно, вие скоро ще изучите. Всички тайни ще научите. Писмената пък повтаря всички звуци сладкогласни, думички по смисъл ясни. С думи правим изречение, с него текста обяснение. Първо ще научим тук нещичко за този звук. 6 от звуците са гласни, 19 са съгласни. Има звуци гласни, звучни и шептящи и беззвучни. Звуците се изговарят с мъничките растенца, като клетка ги затварят любопитните ученици. Но и нашите очи любопитни са, нали? Искат всичко да узнаят, звуците да опознаят. Те не чуват за беда, имат дълги сетива, а пръстите и гриби се оказват услужливи. Пишем буквички красиви, с тях се пише мамо мила. Пишем свобода, Ардина, Валю, Петю, Стевка, Нина. Тези букви много важат. Чуйте, що ще ви разкажа. Ние сме 30 сестрички, подредени в редички. Азбуката ни строява, всеки ден ни проверява. Ние знаем своето място, кой е вляво, кой е вдясно. Ние сме буквички юнаци, на звуците сме знаци. Книгите си ни подреждат, преводачите с нас превеждат чуждите произведения, за да може в изпълнение да обхождат да света с чудни книжки в ръката. Ние пък деца манички, имаме сестрички. Ролята ни е безспорна и е много отговорна. Няма никакво съмнение. С думи правят изречения, но съставят се от стрички думите деца манички. Запомнете, моля всички, само гласни правят стрички. Ето пример за това. Ка, па, те, да, вода. Да, родният език омая има още много тайни, ала вярвате ми ние. Всичките ще ви разкрия. Чуйте, щом ще ви разкажа други знаци, много важни. Смели чувства означават и за важно ме признават. Радост, болка, обич, страх, срам знае, че исторен грях. За геройство, възхищение, значи силна аз вървам. А когато питат нещо, препоръчват мен горещо. Аз съм много любопитна, но въпросът ми наситна. Въпросителя съм знак, кой, кога, къде и как. Ако тези въпроси знаете, отговора ще узнаете. Прилагателно значи, това въпрос задай значи. Какъв, каква, какво, какви. Например, синьо е небето и красиво е детето. Нашия народ велик, звучен, наш. Открива се с въпрос какво. Какво е той? Земя, небе, чицо. Не на порода, а съществителни от трите рода. Мъжки, женски, среден народ, тях нашия народ и открива много лесно, други думички чудесни. Седи се знае ли сега? Улицата са съществителни. Днешни думи, опитителни мех с тях се надбивават, съврездушни означават малки. Собствените имена имат друга пък съдба. Съдба с главни букви те започват. Благодаря.
помага на вас. Мари ще отговаря за вас. И Ева За четвъртата. Гостите имат точно по 1 минута да намерят своята думичка в купчинката с думи. Ти си го държиш при теб. Наш. Ти трябваше да търсиш глагол, а наш не е глагол. Глаголът означава действие. Това е глагол. Браво!